Малко неуверено, тръгва се, но ще го тренираме, това нещо ще стане. Виж, че не е страшно, братле, не е страшно. Дръж му ръцете, той като си му фанал ръцете, няма как да те събори. Абе, брат, ти като го събориш, няма да направи никаква подсечка, видиш? Трябваше един тайк даун държиш. Малко ще боли, брат. Добре, Влади! Пази там! Задържай! Задържане, броят го! Дръж там, дръж, Влади, дръж! Дръж, аз ти кажа, дръж! Дръж! Влади, сложи си рамото! Да, дръж, братле! Натисни малко стаза! А, така, дръж, брат, супер си там! Дръж, братле, дръж! Дръж, дръж, стой! О, тупа, тупа! Браво! Туп, туп, туп! Браунче! Браунче! Браунче!